Това е Алекс, тя... Ох, чай да кликна. Аз съм българката, която трябва да снима, но ме рака на Поли и беше тя снима мен. Може да ме превижаш толкова. Добре. Така, започвам. Искате ли да ми видите косата? Така. Много съм в влогърството, така че... Ти какво брак ли ще ми предложиш? Да. Чечи ми лъсна газа. Газа, викам газа. Така. Много съм в това Как си се стана? Много съм в това влогърство. С влогърството. Не купи... Полей! Не копираме Емил Конрад или Цуро. Куро. Полей. Оли. Моли. Този епизод ще е смесен като запознанство и епизод на първи на приятелството. Ще ги смеся, защото не мога да снимам толкова дълго време и толкова често. И защото си мятам ръцете като ненормална. Поли трябва да ни вкарат бялата стачка. Добре. Ще еба на задна прашка. Добре, те давай сега говори. Това, че те с теб не значи, че трябва да ябиш мен. Напротив. Чай да така да направя. Поли! Пак пръднах. Дезодоранта ще ми свърши заради теб. Добре, давай говори. Има 3 вида приятелство. Аз съм като овертайм шайк поста. Ама защо си имаш горичката? Така, да. Аре, говори да. Има 3 вида. Има 3 вида приятелство. Поне ще ги дам като обобщение. Първият вид са тези, които биха ти казали, еби си майката, ще помогна, когато и аз имам нужда от това. Вторите са, в смисъл после, да. Вторите са тези, които биха те пребили, убили, но в същото време биха ти помогнали, Полина, престани да си взема задника. Не ми смърдявай телефона, моля. Добре, така. Супер милите, скучни, смотани приятели, които биха ти помогнали. Аз също предпочитам тези втория вид, които винаги биха ти помогнали, убили, претрепали, никога не биха те предали и осмърдели до смърт. За смърдели до смърт може и да станете. Ще се лакам. Поли, та ще го качвам, няма да си има други клипчета. Добре. Хора, от сега ви казвам, ако знаете програма за рязане на клипчета, моля, дайте ми я, защото аз не мога да снимам с това пред мен, защото това е много странно. И трябва да си режи и клипчетата и така става всичко. Аз имам приятели от вид 1 и 3, но днеска съм с номер 2. Тя е зад камерата. Може да ти видят лицето. Да, добре, говори там за приятелството, това. Първия вид, например, имаме една приятелка, която скоро ще ходя на нея. В смисъл ще снимаме, тя няма да знае точно за какво снимаме. Ама все пак ще снимаме. Денис! Ще ви покажа. Денис! Не! Добре, той не чува. С тези големи уши не чува. Денис! Да, видяме. Добре, аре го. Мута пача такава! Пача съм, какво пача съм? Така. Се надяваме това момче да не идва сам, където Полина го вика. Ще представиш, че се вика, ще партиш и да правиш гъде. И да си... Добре.